Над 50 000 зрелостници, уважаеми зрители, пък се явяват на матура по български език и литература. Изпитът се провежда в почти 760 училища в цялата страна. Матурата започна в 8 часа и 30 минути. Колеги, кажете ми, имаме ли възможност да включим Ана Карадакова с още информация? Ани, здравей, какво можеш да ни разкажеш? Здравейте от двора на столичната 22-а езикова гимназия, която в момента, можем да кажем, вътре е пълна с разтревожени ученици. Около 150 зрелостници прекрачиха прага на училището тази сутрин. Затова дворът тук е така пуст, вратите на училището затворени. Изминали са първите 60 минути от изпита, което означава, че първата част е приключила. Тя е с 23 въпроса с затворени, отворени, така че има и такива, които учениците могат да оградят, такива, в които обаче трябва и да пишат и да покажат малко повече знания. Сега те първа започва втората част, където са още 60 минути и 17 въпроса, и третата, за която всички така се вълнуват всяка година, 41-и въпрос. Знаете, то е интерпретативно съчинение или есе върху произведение, което е изучавано в училище, като то ще трае 120 минути, но първите ученици ще могат да излязат едва след като минат 60 минути от въпросната трета част на изпита. Тоест, най-рано очакваме зрелостниците да излязат през вратите зад мен в 11:30. Тогава ще можем да дадем отговори на така чакани от всички въпрос, какво се падна тази година. В разговорите ни с зрелостниците днес успяхме да разберем, че разбира се, отново и тази година най-така очаквани, мечтани, надяващи се, нали, зрелостниците са за автори като Елин Пелин, поетите Пео Яворов и Димчо Дебелянов, разбира се, Иван Вазов, любим на поколения българи, други обаче доста по-сериозно ги притесняват. Организацията на изборите, разбира се, течеше с пълна пара и до днес. Има видеонаблюдение в залите. Телефоните на зрелостниците би трябвало да са отпред при квесторите, така че да няма възможности за преписване, а тази сутрин минути преди 6 часа присъствахме и на изтеглянето на изпитните варианти. Има общо близо 6 милиона комбинации от въпроси, така че да се избегнат всички възможности за изтичане на варианти и продажбата им в интернет. Но повече предлагам да видите сега. Разбира се, че една по-добра възможност за сигурност и едно доказателство за това, че не могат да имат предварително информация за въпросите. Аз не се и съмнявам, че всички зрелостници са достатъчно отговорни към себе си и не биха се доверили на такива допълнителни, нерегламентирани технически средства или възможности и варианти, които им се предлагат в социалните мрежи. Има двама квестори в класната стая, които следят дали не се нарушават правилата. Един квестор-коридор, който ги придружава до тоалетните, ако има нужда. И естествено, задължителното видеонаблюдение навсякъде. Смятам, че достатъчно сме гарантирали честност на изпита. Важно ключово за тази учебна година. За първи път зрелостниците ще имат възможност за повторно явяване, ако не са удовлетворени от оценките си от матурите. Това ще се случи на втората изпитна сесия, която е в месеците август и септември. На нея, знаете, иначе обикновено се явяват оценките с, зрелостниците с оценка слаб 2 или пък такива, които поради болест или друга невъзможност не са успели да се явят. Тази година, тази сесия и явяването на такъв изпит ще е безплатно, но все още се обсъжда и се чака постановление на Министерския съвет, с което да се реши колко ще струва повторното явяване до година, като идеята на това повторно явяване е всъщност оценката, с която зрелостниците кандидатстват в висши учебни заведения, да бъде евентуално по-висока, като разбира се, те биха могли да изкарат и по-ниска оценка. Каквато и да е тя няма да повлияе на оценката, която е вписана в дипломите на зрелостниците. И така, 9:40, поне след 2 часа ще можем да дадем и първа информация за това, коя тема се е паднала и разбира се да видим и първите впечатления на зрелостниците, така че следете в ефира на Нова Нюс, на Нова, разбира се и на сайта nova.bg, където ще опитаме първи да ви споделим коя е темата, която се е паднала на заветния 41-и въпрос на матурата. Благодарим ти, Ани, ще те гледаме в обедната ни емисия новини, а от целия ни екип успех на всички зрелостници и на родителите, които треперят в момента, убедена съм в това, така че спокойно и късмет на всички. Сега реклама и